И здравейте хора, снимам този клип веднага след милетата от епизод 3. Виждате си колко фулки останах, така. И къде ми томболата. Не съм споменал, че ще правя томбола, но къде томбола на Кърби за 35 абоната. Така, първо да ви кажа какво трябва да направите, ако не знае някой. Запис, тире и например ника ви в игра. Ето това ми е ника, вашия, нали, както и вашия ник. Ще напишете вашия ник, така. И очаквания момент, къде е томболата. 1 лек, full set, protection, sharpness 4, fire aspect 2 меч, една наковалня, той TNT 1 стак, Obsidian 1 стак, златни ябълки, книги, Fire Protection 4, нали, диамантени блокови, дъма блокови, Iron блокови и Emerald блокови, нали, в полшенки ще да кажа златни ябълки. Това е като цяло томболата. Абонирайте се, харесвайте клипа, лайк нагоре, лайк надолу, както изберете. Така и довиждане. Аз бях Кърби и чао!